може да се каже, че моята професия е една мозайка по ноти. Проявата в различни аспекти, в различни жанрове, в хоровата музика, в църковната музика, в оперната, и най-вече в автентичния фолклор, всичките тези прояви, всичките тези концерти, в които той участва толкова много години, изграждат една богата мозайка от ноти в неговата практика. След завършване на музикалното ми училище в Котел, продължих да уча оперно пеене и музикална педагогика в Музикалната академия. Започнал съм в камерна опера Благоевград като солист, 5 години в Българската хорова капела Светослав Обретенов, сега Национален филхармоничен хор. От 1994 година работя в Националното радио, в смесеният хор. Удовлетворяваме тук работата, тъй като работя с изключително големи професионалисти и музиканти, диригенти като Методи Матакиев, Росен Миланов. Основната ни работа в радиото е да правим записи, да захранваме радиото с нова продукция, с нови записи и лично това мен много ме удовлетворява и това ми помага за израстването ми като музикант. Съвместната ни дейност с Митко Бонев е може би повече от 15 години. Един голям период с него работихме с хор Мадригал в Австрия, в летния фестивал, оперен фестивал в Брегенс. Тогава той имаше някои малки сола. След това в Мадригал записахме трите литургии. Добри Христов, Павел Стефанов и Струмски. И бих казал, че е комплимент за всеки хор да притежава глас като неговия. Благодари
С Димитър Бонев, Митко, както се зовем помежду си, се познаваме от далечната за младите хора 89-та година. По-точно преди промените. Аз бях помощник на покойния мир на праха му Георги Робев, един от големите асове на хоровото дирижиране в България, и участвах в комисията на конкурса за хоровата капела Светослав Обретенов. Днес филхармоничния хор. По-късно се поразгубихме, защото аз тръгнах по оперна линия и преди 10 години, октомври 1988, когато бях назначен в смесения радиохор, го заварих в партията на първите тенори. Една чудесна изненада, защото Митко винаги е бил хубав певец, добър човек и каквито и външни изяви да е имал и да има като певец, той винаги подчертава своята принадлежност като артист-хорист от радиохора. Винаги съм се очудвал на умението на Митко да изпълнява с голям успех различните вокални жанрове. Опера, оперета, мюзикъл, литургична музика и фолклорна музика, би казал, с много голям успех. Великден, света неделя, момите хоро играят, момите хоро играят, момците камък мятаха. Че Никола през плета гледа хорото, Чичо му Стоян говори, Чичово момче Никола. И зори черни угари, не стой, Никола, не чакай, ратай, почивка не знае. Жално
Никола, където сълзи паднали, пламък се дигна до небе, Чичо им изгори. Това е така, един доказан глас в българската музикална култура и не само българската, бих казала в много страни на света. Музиката ми носи едно голямо спокойствие. Музиката, да не забравяме, че е един от най-големите, възвишените изкуства. Музиката стига до дълбоките душевни трепети на човека, това, което не може да се постигне чрез другите изкуства. Песента ми е помагала и предполагам, че ще ми помага за в бъдеще. Винаги ми е давала сили и по-голям дух в живота. Митко Бонев е наистина универсален певец. Той изпълни прекрасно соло в Реквиема на Доницети, заедно с симфоничния оркестър на Българското национално радио под диригентство Милен Начев. Митко Бонев е наистина универсален певец. Това е негова дарба, негов талант. Нещото, което ме направи по-голям музикант, е класическата музика. Държа да го отбележа това. Такива таланти, като него, наистина трябва да бъдат ценени, трябва да бъдат тачени и много уважавани. Митко, който има така природна насоченост към фолклора, много често е солирал, посочил съм го за солист в записи, които аз ръководя, в църковно-славянската музика. Неговия глас е еднакво подходящ и податлив, както за националната ни музика, така и, пак бих казал, националната ни християно-православна музика, ортодокс. Един път бях поканен пред Народния театър, състава в който участва Митко, и много ми хареса съчетанието между фолклор и източно православна музика.
майстори са. Това, че той се изявява еднакво успешно в всички жанрове, в автентичния фолклор, в оперната музика, в църковната музика, изключително ми допада на мен като диригент и композитор на Акваделия, тъй като репертуара на Акваделия включва и църковни песнопения, които звучат едновременно с автентични народни песни. Така че аз мисля, че той в Акваделия е в своята вода. Започнал съм с народната музика, с народната песен. Закърмен съм с народната песен. В нашето семейство винаги се слушаше много народна музика и сега се слуша народна музика. Почитатели са моите родители на хубавата тракийска народна песен. Още като дете започнах да пея в самодейните колективи, училищните колективи, които бяха в Гълъбово. Гълъбово е мястото, където съм израснал. Майка ми беше дългогодишен самодеец и много от песните научих лично от нея. После научих и много песни от моите баби. Винаги съм търсил песни, които са свързани с големите празници, като Великден, Заговезни, Гергьовден, пролетните песни. Една от любимите ми песни е Димитър Младо Овчарче, Рано рани малка мома, свързана с Великден, Великден, Света неделя, Ганка се в нива повива, една бавна песен, която станах известен в Тракия. Ганка се в нива повива и изравна златна Тракия. Иванчо стадо развива около Ганки на нива. Ганка Вано домаше.
за сянка за орехова, за вода за кладенчова. Нека ти Ганке, нека ти. Често като си ходя в родния край, в Гълъбово, аз се срещам с по-възрастни жени и издирвам песни, търся песни. Така намерих и песента за Левски, за Апостола, за големият българин Левски. Дълго време издирвах такава песен, тъй като смятам, че малко песни има изпяти за него и се радвам, че я намерих. Това е една от последните ми песни, които записах за фонда на Българското национално радио. Наело ми се Ахметви млате той да си Левски полови жив припашата. След като изпълних песента за Левски, получих много поздравления от мои колеги в радиото, а също така и на концерти. Гордея се с тази песен, която записах в Националното радио и смятам, че ще бъде често слушана. Мама на Ахмет думаше ти връзвал ли си вятъра, ти връзвал ли си вятъра, тогас ще Левски уловиш. Винаги съм се радвал, когато виждам публиката пред себе си, че е завладяна от песента и че се радва, заслушана е в текста, заслушана е в песента. Държа изключително много на самия текст на песента и автентичния ѝ вид. Разбира се, удоволствие за мен е една песен да бъде облечена в нов аранжимент, съвременен аранжимент, така че да се приема от по-младото поколение. Аз се радвам, че съм един от изпълнителите, които предават на младото поколение това уникално българско богатство.
Митко Бонев е скромен човек, защото знае възможностите си, защото бива търсен, защото бива уважаван навсякъде, където бива поканен. Това е един от малкото хора, които могат да кажат трите вълшебни думи: моля, извини, благодаря ти. С Митко сме добри приятели и аз бих желал да си останем винаги такива, защото няма причини да не бъдем и занапред добри приятели. Фолклора винаги ще заема първостепенна роля или значение в моя живот и аз ще продължа да издирвам народни песни, ще продължа да записвам народни песни, независимо от това, че основната ми работа сега е свързана с класическата музика. Дълго време вече аз работя и паралелно върва с двата жанра и лично слушателите и зрителите могат да кажат доколко мога да се справя и с единия, и с другия жанр. Но завинаги ще остана верен на народната песен. Оте дойде, мамо, стощи в нашето село. Оте дойде, мамо, стощи в нашето село. Ето